хитовете на Абба се завръщат днес в София. Те ще бъдат представени от група сръбски музиканти Абба Real Tribute Band. При нас в студиото вече са Евгения Стайловска, продуцент на спектакъл, и Атила Бенке, барабанист на групата, който ще ни разкаже повече за предстоящия концерт, а с превода в ефир ще ни помага и Бистра Стоименова. Здравейте! Здравейте! Hello! Hello. Здравейте! Евгения, да започнем с вас. Какво ще видим тази вечер? Абба ще оживее ли отново на сцената, тази любима на всички група? Абба задължително, тя е жива, тя е вечна, тя живее. И естествено ние ще покажем супер шоу, защото нашите момичета са топ-3 класация Абба в света. И аз надявам се, че хора ще получат максимално удоволствие под всички хитове, особено Dancing Queen на Абба. Точно така, Атила, готови ли сте за шоуто тази вечер и какво ново ще ни покажете? Yeah, I'm ready. Да, готов съм, разбира се. You'll have a greatest show. И имате най-доброто предаване. Как решихте да възродите Абба? И това възраждане на Абба ли е? Има ли правила? Можете ли да кривнете от пътя на Абба? You know, знаете ли, the music is changing, музиката се променя fast, много бързо, and there's anything, и за това няма нещо, което да е същото като Абба. It was something spectacular. Това е било нещо невероятно, когато е излязло, а в момента все още е толкова невероятно. The young people, така че младите хора трябва да знаят за Абба. Older music, и за тази малко по-стара today, музика, която все още е жива. Have to live. И трябва да продължи да живее и ще живее завинаги. Били ли сте фенове на Абба или were you fans сте си запалени такива course, фенове? Of course. Да, разбира се. Of course. That's... Всички ли в групата сте фенове? Everybody on the group are fans of Abba. Yeah, абсолютно. Yeah, Евгения, така ли се роди идеята за това да покажем и на младите Абба, защото голяма част от тях може би не знаят, но като чуят тези вечни песни, казват: наистина има защо тази група да е една от групите номер едно. Да, точно така. Аз правя петия концерт в България и наблюдавам, че доста често супер много, по 20, по 30 деца танцуват до сцена. Винаги има някаква малка принцеса, която влиза най-накрая под последна песен на сцена да танцува. Деца много харесват, много мелодично. Нали, трябва да прививаме добър вкус на нашите деца. Смисъл да ги научаваме ние. И аз смятам, че песни на Абба, това е точно този добър вкус на следващото поколение, да запазят, както и други хитове на други банди, които са били и вече не съществуват, като Queen, като Deep Purple, например, и така нататък. Тоест да водим деца на такива концерти. И затова на наши концерти за деца вход е безплатен. Абсолютно до 12 години родители ни да няма да се притесняват, да идват при нас до вечера на концерт. Да водят всички децата си. Да, всички деца си, себе си. Да попитаме Атила какви са неговите впечатления от българската публика. Перфектно. Страхотно. Имаме много хубаво предаване. Всеки път. Получавате ли обратната енергия от публиката? Do you see the energy from the public? Yeah. From the audience. Да, разбира се. Невероятно. Има ли песни, които виждате как реагират хората на тях? Може би Dancing Queen, Mama Mia. Коя е тази, която наистина е като черешка на торта? Има ли как да отличим някоя? Yeah, maybe може би the Dancing Queen. Dancing Queen ще бъде. И Чикитита също. Нали, тези са най-популярните, най-обичаните. Евгения, има ли някакви правила, защото ние говорим, че изпълняваме песни на Абба? Абба знаят ли, че някой изпълнява техните песни? Трябва ли специални документи, разрешителни? Защото вие рекламирате, така да кажа, тази група Абба, но пък все пак има и някакви правила за това творчество. Да, разбира се, в България съществува филиал на Music Author Corporation и ние задължително внасяме своята вноска за всяко изпълнение. Ние плащаме определена сума за Абба и всичко е официално, легално, имаме сертификати за изпълнение. Не може така всеки един да изпълнява просто песни всички на права Абба. Са уредени, всички права така, са да уредени, да, и няма как без Абба. Те знаят за наша банда.
И надявам се някой ден ще се видят. И от или интересни... може би на... Да, на живо. От наживо, интересни да. факти в Сърбия, например, посолство на Швеция винаги кани АБА, наша АБА, Real Band за техните мероприятия. Тоест, това е показателно, защото шведи, нали, знаят оригинала, познават и посланици, но наша АБА винаги там. И тук е въпроса, колко тънка е границата да имаш нещо различно, което е като АБА, но пък и да не повлияеш на оригинала. Не можеш да злоупотребиш и да направиш различна АБА. Всички искат да видят, може би, имитация на АБА. Или... Не, никакъв случай. Това е кавер. Естествено, малко. За някакви песни, например, Amen After Midnight, добавена балканска нотка, под която, да ви кажа, като на Горан Брегович, хора започват да танцуват. Яко е, няма салфетки, може би в Joy Station до вечера ще има, защото наистина Real ABBA Band добавят заради обич към Балкани малко сръбско. Да. А ти притеснявахте ли се, че появявайки се като банда, може да бъдете критикувани за това, че изпълнявате песни на ABBA, а АБА са едни в света? Не, не се притеснявам изобщо. Защото смятам, че ние трябва да дадем нещо от себе си за по-младите хора. So I don't care. И така че мене не ме интересува какво ще кажат. Знам, че правя нещо невероятно. Не се притеснявате от критиката по никакъв начин. You don't worry about any criticism. Не, въобще. Знам, че правя нещо красиво, нещо хубаво. Носите ли нещо ново за АБА, когато се потопихте в техния свят? И от колко години вече сте потопени в света на АБА? Правим това вече от 2007-ма. I'm in the band on and off. Нали, аз съм ту в бандата, туван от нея. Но винаги чуваш нещо ново, защото музиката е толкова сложна. Ако си на 20 години или на 30, или на... Всеки път, когато я чуеш, чуваш нещо ново и то е нещо прекрасно. Няма начин, нали, да го чуеш първия път. Винаги има нещо ново, което да чуеш музиката. Евгения, кой даде идеята? Как се появи тази идея да се създаде тяхната група? Значи идея подал техният идеен ръководител. Той за сега, за съжаление, момента не може да бъде при вас в студия, но някой ден ще дойде, защото той е запален фен. Бошко, той е бас-китарист, ще свири, ще го видите до вечера. Той подал идея, защото той наистина е фен на Фрида, на Ани и подбрал момичета, т.е. Милица наша и Ани Николич, те са едно към едно гласове, наистина, защото на нашия първия концерт да, подбирал специално, има идеален слух и да ви кажа, че на първия концерт зала България, когато ние сме правихме на 10 ноември 2023 година, са били истински фенове на АБА, които били на почти всички техните концерти, започвайки там от 78 година. И те ми казват, Жени, къде ти си взела такива момичета? Те са едно към едно гласове. Просто. Трудно се различават от оригинала. И няма нито една подложка. Всичко на живо, всичко естествено. Това ми също ми харесваше, защото аз на първи концерт търсих там бекграунд, симбек и такова. Те казват, ние нямаме такова, ние свирим наведнъж. И тези, това е наистина уникално. Има впечатление, че е това супер професионално и с подложка. Няма голямо подложка. Шоу. Понеже голямо винаги свирите на живо. Винаги. Има ли нещо интересно, нещо забавно, което ви се е случвало по някой път на концертите? You play live, so is there something really interesting you have seen while playing at a concert? Well, I'm not talking about that. Няма да говоря за това. I don't know what's interesting for не знам you, кое ще бъде интересно за вас, но това, което е интересно за мен, това, което е интересно за мен, просто не е за пред телевизия. Добре, да кажем някакви интересни случки с фенове. Има ли ли сте? Или с колегите, забавно нещо. You know, I'm the drummer. Аз съм барабанист. So, I'm not така че не съм толкова важен за бандата. Най-важните са момичетата, you know? Които пеят. Всички са важни в бандата. Да разбирам, че не сте изпускали нито веднъж палката на барабаните или нещо друго да си... Стиков да бъде. Yeah, I love to do that. Ще да правя така. Whatever I can, just...
И всеки път като мога, просто фащам и ги фърлям. Най-важното нещо са момичетата. Така че аз предпочитам нали, да съм в сянка и да оставя те да блеснат. Нали, да се покажат на феновете, да се снимат с тях, да говорят. На финала Евгения само в София ли ще ги видим или ще има и в други? Мисля, че по морето май ще отидем или... Днес ще ги видите в Joy Station в 8 вечерта, но по морето надявам се, че ще подпишем контракт и ще ги видим по морета. И от следващата година вече в зала едно НДК, по-скоро с симфонически оркестър, защото много ми интересно е била тази класация, че те изпревариха истински Depeche Mode Аба Симфоник в Загреб на фестивала, т.е. класация е известна много издания ЗАМП, което се занимава с шоу-бизнес в Харватско. И те сложиха Аба на трето место по продажби след Роби Уилямс и Imagine Dragons. Така че очакваме това. Преди големия концерт в зала 1 на НДК да бъдете тук при нас, обещавате. Да. Добре, благодарим ви много за това гостуване. Благодарим и за превода в ефир.